Today we show... Какво ще стримваме сега? Стримваш? Да. В момента съм пуснал стрим. Не знам точно за какво да стримвам, така че ако имаш някаква идея... Flat out. Нямам flat out. Нека фрейс там. Flat out е хубава игра. Ама нямам flat out, това е проблема. Давай, как нямаш flat out? Нямам. Добре, тогава CS. Добре, тогава CS. Какво? CS. CS имам. Не знам дали има хора в CSS програма. Има бе, човек, има. Там CS никога не обеднява играта. Добре. Умага пред мен е току-що катастрофираха някакви. Пак човек, няш колко яко да играе в плата от ОК. Е, ти играеш в Flatout, аз си играя CS. Е, аз скоро ще играя и Pocket, ти познаеш. Къде е Pocket, Pocket, Flatout. Не знам дали има Pocket Flatout. Васко, ти чувал ли си такова нещо Pocket Flatout? Идиот. Така викаш ти. Не съм казал, ще играя Pocket, викам. Minecraft Pocket. Ще правя видеото си на YouNow. Защото микрофона беше бъгнат. Макар че стримвам и малко, някак си малко така цепка. Единствено винаги на CSK ме е цепел. Давай 0-6 да цвах във вас, но ще се подигравам до края на живота. Не бе, некво... Абе, как се провърваше в опасато в CS? О, това е нереално и не знам как. Не имаш ли една команда? Това не ставаше си само в сорса, бе. Не, и тук става просто... Не знам точно как беше. Командите са различни. Да. Окей, това беше Strange. Цепих го. Или отлага било да не съм го бил, или просто... Нещо ме базика и сега. The fuck? Аз кога убил само бил ладен. Да. I am blink, NASCAR. Друг път съм се обръща. Иначе съм много добър с този лак на CS. О, ма къде, той има шорткът, аз не съм знаел. Той че не съм много отключен. Добре. Weird things happen in this fucking game. What the hell just happened? The fuck? Не, CS не мога да си играя с лак. Виждате какво става. Васко, мога да си играя CS с лак, бе? Ти не знам просто как да играеш. Сигурно! Ето ти играя на мое место с лак и ще виж, ще кажеш, че от кака се игра. Човек, аз съм играл с лак и лага ми е най-добрия приятел, защото знам как да го ползвам вече. Аз лага го ползвам по някакво собствени цели, за да го бием хората. Добре. Добре, ако такъв, с такъв лак си играл добре, съгласен съм, просто. Ако разбираш какво става е така от не... От нищото е така ти не бие хедшот. Ми това трябва да е оня да е хакер, не знам. Добре, така ще си влезам да си снимам нещо, например GTA-ката или такова, защото поне там не е минало така. Е, добре, тогава примерно отиди там. Ти имаш и четворка, GTA 4. Четворка делитната. Нямам толкова пространство на компютъра, бе. Ти идиот такъв, то си делитната, тая хубава игра, бе. Хубава, много, да, фъъъъък.
ти четворката, знаеш, това е велика, петорката ще е още по-велика, а ти е, не. Чакай, още е малко на мен, четворката ми се, че ти искаш петицата. Штопа, не. Не всеки е богат Штопа. Човек, не всеки има пари да си купи хубав компютър. Но ясно. Айде, айде, айде! Все още не сме успели в живота, не се знае какво ни предстои, ние сме все още на 16 години. Не, тоест, ти на 16. Тоест аз съм на 16, ти си на 17. Точно, аз трябва да уча сам много явно. Ма страшно яко да уча, ма страшно. Защото моята работа няма да бъде шига работа. Твоята работа ще е да ходиш да чистиш на някакви зъбите. А, така. Дай, бе. А моята работа ще събирам зъбите в кофта. Дай, бе. Това си великът. Тая работа трябва да ни направиш и... И заплата с 50 стотинки. И хакер на... Да, ти не може да... Ти не можеш да скрани себе. Живота не знам дали е хакер, ама яко лаки не мога разбера и ако няма хак ще му набием хедарката. Пашко ти, ти не мога да набиеш на котката хедарката. Да, кот, не значи котката по-пъргава човек и нормално да не я набием хедшот. Ама обаче аз съм, аз с котката, с една моя котка много яка се борих, много ще смеш. Тя не може ли мога да разкачи, защото бях по-бърз от нея. Защото Васко е талибанец! Сей всички хора в стрима, чуйте, Васко е талибанец! Даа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 аa Да, фък. Вот так, ну, вас куку, Йорен Асгуль. От толкова много лак почнах да ги бием па сега. Точно аз ти казах, отлагам много помага. Искаш АП, добре. Не, не искам. Аз съм на първо място. Аз съм на първо място. Грешно, напредо съм. Как може да ме бутнеш, бе? Не. Смерак бе човек. Как можа, Джени? Как можа? Уля-ля на нет. Уля-ля на нет. Уля-ля да не, да на нет. Уля-ля. Аз съм голем тапак. Извинявам, ударих ти Васко в кашот. Васко. Ударал си? Чакай, какво? Ударих ти какво? Как? Как така? Какво по дяволите? Отново, просто... Ударих ти кашот. Тъпня на половин цена. Ева, как мешам за един хубав компютър, да мога си стрима като хората и да си умрам като пичове. Бре, това май е събото, не? Не. Ти си Боб Васко, ти си Боб. Някому, бъсти как така, как стадата ще ме пуха! Ти си едната част от това. Оооо, как го на Хендриха това? Да. Дискуваш, къде дискуваш, поделиш мистрия. Ще взема се въртят така в кърки, нека все така случайно го пием, нека и ще мега ти якото.
Няма да успешност. Тори да ти е матрицата. Това. Чака лака портоката да ти довисне ташак. Ей, коми го гъпи. Ба, това, ту. На Васко му виси, на Васко му виси, виси много, виси. Колка, кажи какво виси. Едно черво. Едно черво цвят. Червен. Кампърмен. За мен. Имаме синици и янче, което кампи като мангале. Да фъъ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 ъ
Да пък... Ами господа, аз ще снимам таблет. Аз ще снимам таблет! Дай ми господа, той не мога снима. Дай ми господа, той ме застреля. Дай ми господа, той ме застреля. Дай ми... Чурбуляци, чурбари. Този е бот. Бот. И този зад мене беше бот. Тука има... Тука нема... Кво имаше, кво немаше... Кво нема това... Прибирам това, го прибирам, всичко прибирам, всички намбирам. Хедшот пребих, забих, застрелях и го убих. И това го застрелях. Дай ме свобода, двама човека. Един път умрех. Дай ме свобода, там някакъв тич. Дай ме господа, тош ми я бие или хедшот, не е мужа. Така... Пардон. Дай ме господа, Джони Уокер отново се къмпи. Не го познавам. Пиши ли? Така, той се разкарал там, му... Това няма да го задържи, се качи пак отново. И да ни изтръгнат всичките. И да ме господа, вас покнете. И да ни избил. Да. Кажи, че на мен ми лагва. Как ми лагва? Вкусно, вкусно за теористите. Много вкусно. О, да. Как го предсак? То направи ми гранат индекс. И това от лак не мога да си играе. Ти не мога да играеш. Ти, тя, Буби, нервираш ме. Нема как ти докажем как играем. Но лага. Доказателство, че ми лага. Доказателство, аз съм тъп. Доказателство, но бих му хечил, че не представям по някакъв, а? Помогай. Тъъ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 
Остава, бе. Остава, тя, бе. Тук е копани. Гледай го то, гледай го то, гледай го то. Сандукан, кирливата обувка.
Fuck! Oh, I fucked up. I fucked up. Oh, I fucked up. Oh. You're gonna suck my ball if you don't shut up. Shut the fuck up. Oh. Oh. Toss is my flag! Oh, I fucked up. Oh, I fucked up. What the fuck? Toss is my flag! What the fuck? The fuck? Джони Браво, да ти отрежем прическата и се направим косми за подмишница. Джони Браво, право познавам, бе. Да. Вот да. Добро утро, слаки, без слаки, пак нещо бием. Това ни трог, гледай как е тъп сложено под плата. Into the nasty, into the nasty, да. И защо ви тия като са горе? О, дразни ме, Джони Браво! Джони Браво, познавам. Джони Браво ме дразни, Джони Деп също и уния горе мангал на влака ме дразни. Даралоньки, барабонки, всичко пребирам без лъжките на Сашо. Бре, хора, май ще спирам стрима, защото много се нерва като мила глава. Особено от CS. И особено... Айде, чао!